Наричат хълма АДАТП край Крумовград Златния остров. Като много от възвишенията в митичната планина Родопи, и той се смята за свещен. Учените смятат, че продължилите над 10 години археологически проучвания в района доказват, че АДАТП е най-древният известен златен рудник в Европа. Експлоатиран е в продължение на повече от 600-700 години, добитото злато е продавано по северното Егейско крайбрежие, а сред най-големите клиенти на тракийските миньори от племето Кикони били в Микена и Троя. През последните 5 години се ръководят проучванията на АДАТП, в които участват над 150 учени. Добивът на злато там е започнал преди 3500 години. Оказва се, че и сега в района има солидни залежи на злато. Това е доста необичайен археологически паметник. Все едно, че копаете и изследвате някогашно предприятие, казват изследователите, намерили останки от работни площадки, камени сечива, с които е копана и преработвана рудата, тесли, брусове, кремъчни стъргалки, камени боздогани, както и разнообразни глинени съдове. Явно обектът е бил обитаван сезонно, хората са прекъсвали работа през есента и зимата, но имаме следи от леки конструкции на жилища, които са вътре в самия рудник. Очевидно там са спели тези, които са добивали благородния метал. Тук са открити не само кълъпи за брадви, но и сърпове, шила и игли. Учените предполагат, че цели фамилии са се занимавали с златодобив, а занаятът предавали по наследство. Всеки си знаел работата. Мъжете разкъртвали златоносната скала, а жените и децата я разрушавали за претопяване, смятат археолозите. Селището пък се обитавало от древните миньори, вадили злато от 15 до 8 век преди Христа. Предполага се, че племето Кикони е добивало и други метали. Тракийците са герои в Омировия епос и в историята на Херодот. Описват ги като едно от най-силните племена в югоизточните Родопи и северното Егейско крайбрежие. Киконите са съюзници на троянците срещу ахейците в Троянската война, а столицата им е днешна Маронея в Гърция. За древните рододобивът и металургията са били сакрални дейности. Навярно за това върху заравненото било на хълма е вдигнато светилище, след като рудата от него била извлечена. За сега това е най-ранният известен в континентална Европа паметник от този тип. Другите подобни рудници от островите на Гърция и по Егейското крайбрежие са с над 800 години по-късни. Още една подробност. Този тип археология е нова за България. Със сигурност ще имаме и други паметници, които могат да дадат много нови сведения за науката. В тях има и какво да се види и какво да се научи. Защото редица стари автори твърдят, че траките са били много добри рудари. В проучванията на древната мина участват и немски специалисти, защото обектът е важен не само от гледна точка на нашата, но и на европейската история като цяло.